Знам, че все още търсите под дърво и камък любимият крем Кларина на Хималая, който помагаше на поколения в борбата с акнето. Но на негово място има нова серия и тя е Acne Clear Plus на Хималая, създадена за цялостна ежедневна подкрепа на склонната към несъвършенства кожа с натурална салицилова киселина, чика и ним. Ето как да я използвате в 4 лесни стъпки за по-балансирана и свежа кожа. Можете да почистите вашата кожа с измиващия гел, който отстранява излишния себум и поддържа порите чисти. След него ще хидратирате с лекият хидратиращ гел, който успокоява зачервяването и увлажнява без да омазнява. Има, разбира се, и спешна точкова грижа, когато сте избухнали с огромна пъпка. Прецизната писалка се нанася директно върху проблемната зона за бърз и успокояващ ефект. И за да се радвате наистина на съвършенна кожа, ето и заглаждащия ефект на серума, който помага за по-равномерен тен и видимо по-гладка текстура. Добре дошли в бъдещето с Acne Clear Plus. Нежна, естествена и ежедневна грижа без пресушаване. Време е да опитате новият си фаворит.